Йо, време е да светнем прожекторите. Не е лично, народно е. Сатиричен рап, ама от долболи. Хайде, включвай бита. Гледам новините, дежаву, дежа сцена говорят за промяна, но промяната е бледа. Прехвърлят топката, кой виновен този ден, на народът е в трафика, в сметки и в проблем. Едни и същи лица, с едни и същи речи казват: ние сме нови, ама старите им схеми. Политиката е филм, в който ролите са ясни, но финалът се го няма, брат. Сезони без класи. И как да вярваш пак на едни и същи думи, щом действията са малко, а милионите шумни? Не ме слушай мен, слушай улицата долу. Тя казва истината право, без нужда от протокол. Всеки ден е реплей, същата сцена. Думите тежат, ала истината ледена. Хората викат: стига, време е за честност. Тракът ми е огледала, време е за прозрачност. Пак в парламента, същите сюжети, обещания големи, а резултатите дребни. Не е хейт, не е яд, не е личен дис. Просто искаме държава, дето има смисъл, нали? Втори акт, парламентът свети като сцена, но зад завесата играта е съвсем различна тема. Кой кого държи, кой на кой е верен. Политическата шахматна дъска е небезпределна. Системата върви, но на едно и също ниво. Народът чака честност, получава дежаво. Казват: работим за вас, ала виж резултата. Ако беше така, щяхме да сме друга държавата. Имената по вестници, знайни и незнайни, а ние сме публика в сериалите им тайни. Не хейте хората, хейтя модела стар, където всеки е играч, но никой не носи товар. Това не е диск към човека, критика към сцена, към начин на управление, към старата система. И ако този трак е светлина, нека свети всеки ден, докато народът живее с надежда, ще има кой да рапира за него. Край, но само на песента.